Уважаема госпожо Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми колеги! Ще отворя една скобка. В духа на политическия ферплей и заради това, защото ние всички сме, нашата основна задача е да защитаваме обществения интерес и да решаваме проблемите, бих искал да изразя към Вас, господин Министър, удовлетворение, моето и на хората от няколко населени места, за това, че в момента се решават няколко дребни, но много съществени за тях въпроси. И в този дух се надявам да продължим с решаване на още по-важни и по-големи проблеми, които касаят региона и са във възможностите на управляваното от Вас Министерство. Сега ще изложа въпроса си относно този аварирал мост при река Искър, община Гулянци, село Искър. Уважаеми господин Министър, въпросът ми касае понтонния мост на река Искър, свързващ селата от област Плевен, Искър, Крушовене, Байкал и Славовица. Известно е, че в началото на тази година, в месец февруари, мостът бе откъснат от ледоход, който проби 6-те му звена и го отнесе до левия бряг на реката. Първата аварийно-спасителна реакция бе привързването на моста за 3 дървета на място, където бе отнесен. За съжаление, това е състоянието и към настоящия момент. Никак не е маловажно, че мостът е жизнено важна връзка за посочените по-горе населени места и бе пътят на хората до близо 15 000 декара обработваема земя. Непосредственият повод обаче, по който се обръщам към Вас, е основателното притеснение и страховете на хората от опасността, която мостът в това си състояние реално представлява. Касае се за 100-тонно съоръжение. Всяка промяна в атмосферните условия, свързвана с покачването на нивото на реката, носи риска да превърне моста в заплаха за имуществото, а и за живота на населението. Приближаващия зимен сезон от своя страна прави отново съвсем реална, разминалата се през месец февруари, опасност съоръжението да бъде отнесено в река Дунав, където подобна огромна маса може да причини наистина много сериозни щети, включително потапяне на кораби в река Дунав. Уважаеми господин Министър, въпросът ми към Вас е: как ще бъде осигурена сигурността на съоръжението, ще бъдат ли предприети и какви действия за предотвратяване и недопускане на щети? Както и дали планираните и кога възстановяване на тази жизнено важна за хората от района планирате ли и кога възстановяване на тази жизнено важна за хората от района транспортна връзка? Благодаря ви. Благодаря ви, господин Бурджев. Имате думата за отговор, господин Министър. Заповядайте. Уважаеми господин Председател, госпожо господа народни представители, уважаеми господин Бурджев, експерт на областно пътно управление Плевен и специализираното териториално звено на Агенция пътна инфраструктура извършиха проверка по изложеното във вашия въпрос, като бе установено, че населените места Крушовене, Славовица, Искър и Байкал не са свързани с пътни участъци от републиканската пътна мрежа. През село Славовица, село Искър и село Байкал не преминават републикански пътища, както споменах. На републиканската пътна мрежа в този район Искър има 2 мостови съоръжения, на път 3-3004, близо до село Ореховица, и на второкласния път 2-11, близо до село Гигени, село Байкал. И двете съоръжения са масивни, стоманобетонни, не са варирали през месец февруари 2017 година. Тези стопанисвани, поддържани от Агенция пътна инфраструктура. Становището на експертите е, че най-вероятно се касае за съоръжение, намиращо се на пътен участък между населените места Крушовене и Славовица. Този път обаче е местен и съгласно закона за пътищата, Агенция пътна инфраструктура няма ангажимент по неговото стопанисване и поддържане. В този смисъл не разполага с информация за състоянието на съоръжението. Ако имате такава, наистина ще помоля да я предоставите. Тъй като споменах, двете мостови съоръжения в участък, който вие сте споменали, поддържане от Агенция пътна инфраструктура, ще се повторя: на третокласния път 3-3004 близо село Ореховица, на второкласния път 2-11 близо село Гигене, село Байкал, са в добро, дори много добро експлоатационно състояние и не са аварирали през 2017 година. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Министър. Имате думата за реплика, господин Бурджев. Заповядайте. Благодаря ви, господин Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми колеги. Господин Министър, благодаря ви за отговора. Макар и да не дава предпоставки за решение, все пак внесохте някаква яснота и ще се запозная по-натам със случая и ще видя каква взаимовръзка и каква по-подробна информация можем да съставим и да приведем, за да предотвратим евентуални сериозни проблеми, които може да създаде това съоръжение. Благодаря ви.